Нова телевизия взе 8 награди на медийния фестивал Българската Европа 2015. В категорията разследваща журналистика са наградени Васил Иванов и Марин Николов. В категория реформа в съдебната система награда получи предаването Ничия земя. Сред отличените в категория социално включване са Ина Гълъбова и Златина Захирова. Документалният филм на Елена Чупакова Жусуи Бунова бе отличен в същата категория. Поощрителна награда получи и Надя Ганчева с «Да избереш България» от темата на Нова. А Николай Барулов получи награда за монтаж.